Horizont. В първите часове на 5 април, добра нощ, където и да сте, уважаеми слушатели. Дори и там, където не очаквате, очаквайте на очакваното с екипа ни. Димитър Хаджилиев, звукорежисьор, Радослава Топалова, звукорежисьор, всъщност музикален редактор, и пред микрофона Станислава Пирчева. Както морето целува брега и ветровете в косите ни пеят, моята песен целува сега твоето лице, а очите ти греят. Твоите устни целува сълза, бързо опитвам се да я избия, в нежна усмивка да преобразя. Мъката твоя от теб да я скрия. Питаш ли ме пак колко те обичам? Няма да намеря думи за това. Ти си моя бряг и към него тичам, просто ти си моята съдба. Слънцето, ти си луната, моята есен, гори любовта и разпилява цветя над земята. Питаш ли ме пак колко те обичам? Няма да намеря за това. Ти си моя бряг и към него тичам, просто ти си моята съдба. Питаш ли ме пак колко те обичам? Няма да намеря думи за това. Ти си моя бряг и към него тичам, просто ти си моята съдба. Променя ли се мисленето на ромите? Кои са най-успешните им представители? Какво е да си ром днес в България? И по други въпроси ще говорим в навечерието на 8 април, Международния ден на ромите, тази нощ с Бисер Петков. Той е журналист, живее в Тетевен и прави филми, свързани с ромската общност. В 2 часа след полунощ очаквайте, уважаеми слушатели, среща с Майкъл Фишман, един от най-опитните и колоритни инструктори на най-голямата международна фондация «Изкуството да живееш». Той е и автор на книгата «Препъвайки се към вечността», един обикновен човек в сферата на просветлението. Преподавател в едни от най-успешните компании в света, като NASA, Microsoft, на много високопоставени личности, артисти, музиканти, лидери и президенти, сред които е известен и като гуру на Sting. И в края на предаването, но не на последно място, заедно с заместник посланника на Испания у нас, Луис Кановас,
ще ви разкажем за пролетните акценти в културната програма на Посолството за България, както и ще представим предпремиерно новата книга на обичания ни колега Румен Стоичков. Всичко това в Нощен хоризонт на 5 април. Бъдете с нас! Пресата с днешна дата, първо в Нощен хоризонт. Без доплащане за лечение по здравна каса. Пациентите няма да доплащат и лев за лечение, което покрива здравната каса. Забраната ще бъде записана в рамковия договор за следващата година, каза здравният министър доктор Таня Андреева в интервю за Труд. В момента болници искат под различна форма доплащане от пациенти за дейности, които са финансирани от здравния ни фонд. Промяната обаче няма да засегне доплащането на медицински изделия, които не се покриват от касата, някои стентове, протези, всички лещи. Андреева оповести пред Труд пакет от мерки, които трябва да въведат ред в системата. Предвижда се право на безплатен лекар да има само този, който е платил всичките си здравни вноски не само за 3 години назад, както е в момента, а от 2000-та година до сега, ако е имало средства да го направи. $365 милиона всяка година за увеличение на пенсии, за добавки, водещото заглавие за 24 часа. Обсъждат на есен парите за майки, детските добавки във всеки бюджет. За следващите 3 години ще се залага допълнително по около $265 милиона за индексиране на пенсиите и поне $100 милиона за вликденски и коледни добавки. Това съобщи вчера финансовият министър Петър Чобанов. Пенсиите се вдигат автоматично заради швейцарското правило. Дали и с колко ще се увличат майчинските и детските, ще се решава през септември, каза още Чобанов. Той припомни, че сега се увеличават парите за деца с увреждания от 240 на 270 лева. На извънредна пресконференция министър Чобанов вчера обяви, че ръстът на икономиката тази година ще бъде по-висок от планирания, вместо с 1,8% брутен вътрешен продукт ще се увеличи с 2,1 на 100. Погребално бюро изнудва майка за трупа на сина и пише новинар. Излагали и в километража на катафалката, за да вземат повече пари. От общинската обредна фирма в Ловеч са изнудвали опечелена майка по време на погребението на сина й. Грозният рекет се разиграл пред очите на десетки местни жители, дошли на погребението. От погребалното бюро отказали да докарат тялото му, докато майката му не доплатила изчислени в последния момент допълнително 1055 лева за катафалка. Това се случило на 3 април в 11 часа, когато е трябвало да започне погребението в Ловеч. Тялото на момчето е било докарано от Италия. Роднините наели катафалка от фирмата и се договорили да платят по 84 стотинки на километър. Авансово дали 1500 лева и освен това платили и всички останали разходи, като фериботи и магистрални такси. Те дори не са били обект на договора с погребалното бюро. Оптимизмът на Финансовото министерство за икономиката внезапно се стопи, пише начело вестника Сега. Това стана ясно от публикуваната на сайта на Финансовото министерство средносрочна бюджетна прогноза за периода 2015-2017 година. Документът тази година е по-подробен и съдържа повече информация за планираните политики на кабинета.
по първоначални прогнози, 2014 следваше да се характеризира с ускорено възстановяване на пазара на труда и по-осезаем спад на безработицата. Експертите очакваха безработицата да намалее от 12,9 на 12,6%, а заетостта да се увеличи с 0,5 на 100. Прогнозата за 2015 и 2016 бе броят на заетите да расте годишно с около 1%, а безработицата до 2016 да падне на 10,9 на 100. РП-тата изнесли 3 милиарда чуждите компании да спазват закона, зове Станишев, пише Стандарт. Електроразпределителните дружества са изнесли 3 милиарда лева от България само за година. Това обяви в Фейсбук лидерът на ПЕС и БСП Сергей Станишев и призова държавата да спре произвола на големите инвеститори. Огласените данни са от одита на ДКЕВР за дейността на енергото за 2010. ЧЕС изплаща на своята компания майка за различни услуги по 4800 лева на ден, а ИВЕН около 1700 евро. Заявява още Станишев, милиардите са изнесени от България за различни консултантски и други услуги, за всякаква възможна дейност чрез аутсорсинг. Соцлидерът настоява чуждите компании, които печелят добре у нас, да спазват родните закони. Данъчната декларация става само 4 страници, успокоява вестник Преса. Декларацията за облагане на доходите на физическите лица с 10 на 100 по-сък данък да стане само 4 страници вместо досегашните 30-40. Това заръча на Националната агенция за приходите премиерът Пламен Орешарски по време на последното правителствено заседание. Направили сме по-сложна данъчна декларация, отколкото в времето, когато имахме прогресивен данък. Трябва да пресечем стремежа да правим все по-сложни неща, да тормозим гражданите. На човек му трябва висше образование за попълване на документа, възмущава се още премиерът. От НАП обясниха, че ще се съобразят с ръката на Орешарски, който иска опростеният документ да влезе в действие за следващата данъчна кампания. Концернът на Бочели е разпродаден, пише на последна страница Монитор, 2 месеца преди Андрея Бочели да пренесе българските фенове на едно от по-добро духовно измерение. Концернът му е напълно разпродаден. Капацитетът на Арена Армеец е пред изчерпване, като се очаква организаторите да пуснат ограничен брой билети на цена от 180 лева на очи монитор. Най-скъпите пасове от 200 лева са разграбени. Първи от мрежата на интернет страницата, легендарният тенор ще отпусне гласа на 30 май в сетилата му ще влязат тракове от актуални негови албуми. Разбира се, Бочели ще зарадва публиката и с арии от най-обичайните италиански и световни опери. Това ме подсеща да ви напомня, че на 2 юни очакваме Яни, който ще гостува в Националния дворец на културата именно у нас. Lucky people, north and south, this is your leader, I'm called the mouth. We're gonna play a game that's funny. Get the money. Money, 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 money. Walking on a beach all disenchanted, black was in my heart. Anything I want now, they can stop me, energy goes dead. Riviera buildings, high depressing, look like cookie boxes. In my heart a hurricane's blowing, in my head a clock ticks. Tick, tock, tick, tock. Get the money, Mr. Potato. Get
money, pay the Eskimo. Казвам на Бисер Петков. Добра да е. Защото той е основният ни събеседник и разбира се на дамата, без да пренебрегваме нейното участие, Деница Михайлова. Здравей! Здравейте! Радвам се, че сте в студиото на Нощите на Хоризонт, и тъй като тази нощ ще си говорим по ромска тема. Така, ние заедно с София Филм Фест, фестивала, който приключи, решихме така да поканим нашите слушатели да участват в една своеобразна игра. Разбира се, те могат да спечелят покана за двама, за кино. Става дума, как се казва, последния филм на световно известния режисьор, получил Оскар за филма «Ничия земя». Най-новия му филм с участието на роми, всъщност как се казва този филм.
Надявам се вие да ни кажете на директните ни телефони 02-963-1565 и 02-93-36-743. Имате възможност да спечелите билети за Дома на киното в София, където да гледате продължение на София Филм Фест. Този филм, който вие сте си пожелали, може да участвате и на нашия скайп адрес Нощен Хоризонт, който се изписва на една дума на латиница, или пък в социалната мрежа Фейсбук, където може също да ни откриете. И така, Деница Михайлова, нека да кажем, че тя от ромски произход, който, разбира се, не го крие. Участничка е във филма Стъклен дом, работи във Външно министерство. Един наистина добър пример за подражание. Това всъщност беше и темата, която искахме да продължим в продължението на нашия разговор с Бисер Петков, защото той не за първи път участва в Нощен хоризонт. Какви са според те причините ромите да не успяват да бъдат добре приети от останалата част от обществото? Дали е сред тяхната нагласа, която е, или възприятието на обществото като цяло, как мислиш? Аз смятам, че са комплексни причините, естествено. Една част от причините, естествено, е в нас. Другата част е отсъствието на всякаква държавна политика спрямо малцинствата, в частност ромите. Интеграцията на хартия я има перфектна, без никакви технически грешки. Но когато стане въпрос за работа на терен, когато стане въпрос за това, че ние трябва да бъдем активната част във въпросната интеграция, която за мен е дума лишена от всякакъв смисъл. Аз обичам много често да го казвам. По-скоро вписване в обществото, по-скоро социализация и така нататък. Има безкрайно много млади хора, роми, цигани, както искате, може да ни наречете. За мен лично, аз обичам да казвам, че съм циганка, без да се срамувам от това. Ама че хубаво. Напротив, гордея се с произхода си. Това ми напомня за Сесилия Саркози, която всъщност е настоящата Атиас, нека да кажем, една изключителна личност, която има румънско-ромски произход. Тя затова е толкова красива, безспорен факт. Няма как, магнетизма си е магнетизъм. Така че, може би, наистина ромите трябва да променят начина на мислене, който имат, и да не се възприемат като втора категория хора. Ами, голяма част от младите роми са го променили този стереотип. Смяташ ли? Ами да, смятам от позицията на млад човек, който постоянно комуникира с свои събратия. Смея да кажа, че те отдавна са излезли от стигмата на това да бъдеш ром. За съжаление, просто съвсем целенасочена е политиката спрямо нас. Ние трябва да бъдем прости, неграмотни, да ни купуват лесно гласовете. Ама не е така, не дей, не си права. Не си права, защото в крайна сметка гласове се купуват и на българи, и на роми, и в крайна сметка всички сме едно. Въпросът обаче, че този особено, който не се възприема нито като ром, нито като помак, нито като турчин, нито какъвто и да е, те пък може би са най-тежката категория хора, които се възприемат различни, но в същото време не се самоопределят като никакви. В крайна сметка ти имаш досег до една различна среда. В смисъл, ти си във Външно министерство, ти работиш с тези средства, работиш по правата на човека и може би наистина психологическата промяна е нещо абсолютно задължително. Какво може да се случи? Как да се случи тази промяна, за да може да разбере, че другия не е различен, че не е ощетен? Всички сме равни в ощетеността си, като българи. Въпросната промяна, както казваш ти, трябва да тръгне от самите нас. Това е процес, който вече е започнал за наше щастие. Въпрос, който е двупосочен. И аз смятам наистина, че трябва да се даде малко повече
позитивна гласност на нещата. Така както ние сме тук в момента с Бисер при вас, трябва да има наистина повече млади хора, да се показва добрия пример, добрата светлина. Това, че ние можем също да бъдем част от усилието България да върви напред, защото един от основните проблеми на Европейския съюз, това, което и Вивиан Рединг, за съжаление, каза, че проблема на Европа са ромите. Да, може би това е един наистина важен... Те са на определена категория роми. Значи, ние знаем, че има определени кланове на ромите. Точно така. Обществото ни е безкрайно дезинформирано по отношение на нас. Ние се делим на различни групи, подгрупи, касти, не обичам да казвам, защото някои се засягат. Факта, че ние произлизаме от различни... касти. Касти, може и така да се нарече, означава, че ние имаме бит и култура, който мога да кажа, че е страхотен. Знаете, че аз за себе си и за моята каста мога да кажа, че произлизам от кастата на ерлиите. Моят прадядо, дядо Яшар, е бил ковач на цар Борис, личен ковач. Имал е ковачница на площад Македония, днешния площад Македония. И тогава по това време и до днешни дни, за съжаление, вече занаятчийството отдавна е изчезнало. Тези хора са се препитавали благодарение на това, което са умели да правят. Както са въпросните калайджи, както са кушничарите, златарите, хора, които са се занимавали с изработване на ножове и така, те са много различни. Но ако се правят мероприятия, които, културни мероприятия, за които не са нужни абсолютно никакви средства да се показва всъщност културата и бита на ромите, може би това до голяма степен би променило стереотипа към нас. И аз наистина от известно време се стремя, показвайки тези неща, да организирам различни мероприятия на такива теми. Ежеминутно съм по махалите, давайки пример на малките дечица, как всъщност един човек може от гетото да стигне до Министерски съвет и дори по-нагоре. Това ли е твоя път? Ами аз мятам, че да, това е моя път за мен лично, това е моя път, но по моя път и по пътя на моя колега биха могли и аз... Дай Боже, вярвам в това да тръгнат много-много млади хора, децата, първа подрастващи. И наистина ще се боря за това нещо. Правиш ли срещи в така наречения факултет в столицата? Защото все пак с теб живеем в София. Значи тук в това студио е гостувала така наречената будителка на факултета. Една невероятна българка, която прави невъзможното и невъзможното, Бисер я е слушал, за просвещаването и ограмотяването на тази общност. Има много такива хора. За съжаление, голяма част от тях не се знае кои са. Имената им не са толкова известни сред аудиторията, само сред определен кръг. Аз работя в голяма част от махалите. В момента съм се концентрирала в махалата, както ти споменах преди това в предварителния ни разговор, Христо Ботев. Там има изключително страхотни, не знам как да се изразя, дечица са от училище Григорий Цамблак. Това е сегрегирано училище. Знаете, че в махалите няма как да бъде обратното. И доста хубави инициативи правиме. В тази насока какво е направено за изучаване и популяризирането на ромската култура и език? Обществото готово ли да приеме ромите? Пита наш слушател чрез Фейсбук страницата ни, т.е. не чрез Фейсбук страницата, а чрез Скайпа, да, Нощен хоризонт, Анелко. Силно се надявам, вярвам в това. Бих искала да вярвам. Да дадем думата и на нашите слушатели на директните ни телефони. Здравейте! Ало, здравейте! Добра нощ! Добра нощ! Бил съм учител в квартал Христо Ботев, или както там му казват, Абисиния. И когато аз отидах там, те ме питаха, тогава се казваше Дорарио, вие знаете ли ние какви сме? Викам, цигани сте.
Не, ние сме джуревци. Да, само. Това беше. Това е тяхната наименование и, и когато ги опитах какво значи това, те казаха, че това е било дете на смесени бракове между българи и цигани. И те не знаеха, те даже не знаят цигански, те знаят само сокерес и сомангес. И учителите от Кота факултета ни завиждаха, защото там трябва да ги учат на български в факултета, докато там в Кота Христо Ботев те знаеха български, те просто те не знаеха цигански. В това съм убеден, защото съм бил една година учител там. Иначе съм бил на, като студент на изследване в циганския кота в Кюстендил. И най-тълният въпрос, на който някой можеха да отговорят, това беше колко деца имате. Това няколко от бащите не можеха да отговорят. Но само едно ще кажа. Защо тогава нямаше никакви проблеми с циганите? Първо, милицията действаше здраво и второ, всички имаха работа. Ето това са двете неща, които днеска ги няма. Ето това е цялата истина. Това бездействие, според мен, за това което ви говорите, да, на полицията, то е общ пример. То е, към то е въобще в държавата. То не е само спрямо циганите, но спрямо циганите е абсолютно гледане. Да, и бих се върнал. Не виждали ли сте наблюдателно на какво значи? Да. Това съм убеден. И всички са убедени. Исках само да допълня това, което каза Деница. Наистина необходимостта от тези неща и в кавички бих казал безхаберието на държавата, нали, за справянето точно с такива проблеми. Аз се радвам, че вие се включихте в нашия разговор с един такъв пример. Да, аз съм... не имам така някакъв опит. Една година съм бил учител, след това ходнах такава болест с хепатит, че просто една година много тежко. От какво сте го хванали този хепатит? Болест на мъсните деца, обща туалетна с учениците. Оттам съм го хванал. Ами, да, всъщност да, ние с... Да ви кажа от какво, не е покъвен или по-в път. Ма, значи това може да се хване във всяко едно училище, да. Но... Не, казвам го не заради друго, а защото... Но казваме, че хигиената там беше под всяко... Даже нямаше отделна туалетна, но и искам да ви кажа. Не, аз го отбелязвам от друга гледна точка, защото този преднамерен начин на поведение ние с Бисер... Няма никакъв преднамерен начин на поведение от моя страна. Говоря принципно, защото примерно дори негласно понякога медиите, без да искат, създават тази паника и така... И друг образ. Тоест това винаги може да се случи във всяко едно училище, във всяка една среда. Въпросът обаче, вие как като учител сте успявали да помогнете на тези хора да се почувстват мисловно освободени. Защото, да ви кажа, за мен това е един от най-големите проблеми. Аз като седях в друго училище, след това ми писаха много лоши неща в характеристиката, защото съм ми писал двойки. Ето това е цялата истина. Така беше директивата, да не се пише двойки. Защото после кажа, ще трябва да ги върши на консултации от къщи, ще трябва да ги изпитваш и така нататък. И когато аз написах двойки на деца, които абсолютно нищо не знаеха, защото аз съм бил класен на четвъртокласници, имах две деца в 13 годишни четвърти клас и един 17 годишен Гаврил, който беше най-известни конекрадец от София до Ботевград. 17 годишен четвърти клас. Да, за мен лично би било много важно, ако е възможно да споделите с нас вашата представа от образованието във времето, в когато вие сте бил учител и ако трябва да го съпоставите в днешно време. Мисля, много българи по менталитет приличат на менталитет на тогашните цигани, т.е. ним се учим, така че... От цялото училище, на което аз деца преподавах, имаше едно единствено момче, което истински му се учеше. Това е истината, сега да ви кажа честно. А да си говорим истината. Това е цялата истина. Е така. Толкова много косове преподавах. Имаше едно момче, което наистина учеше с желание. Бихте ли се и върнали днес към това време? Бихте ли днес били учител? Бихте ли поели този не, там, аз съм учител в елитно училище. И... А към тази среда отново бихте ли се върнали? Защо? Не, просто... Тя натоварва. Не, това е просто аз ви казвам, от всички от деца, които аз съм преподавал, едно единствено момче искаше и имаше желание да учи. Това е истината. Ами, надявам се тази нощ да ви дадем пример за... Аз ви казвам истината, да, защото да. Всеки, който говори, повече, които се обадат, няма такъв контакт като мен. Така че, едно е да говорят
впечатлени от десни чертари от телевизия, друга да има такива впечатления като мен. Тоест, според вас, кое е съзнанието определя? Битието или битието съзнанието? Разбира се, че битието определя съзнанието. Благодаря ви битието, за... Битието, чалгата, да. Всичко това е... Сватбите, всичко това е от семейството, от културата, това е истина. Ами, може би, за съжаление, наистина сте прав. Дори и при хора, които наистина имат друг мироглед и се стремят към друга среда, но това е статуковото. Продължаваме разговора ни след емисията новини в 1 часа след полунощта. On a distant planet, that whirls around the April moon, whirling in an arc of sadness. I'm lost without you. I'm lost without you. Though all my kingdoms turn to sand and fall into the sea, I'm mad about you. I'm mad about you. From the dark, secluded valleys, I heard the ancient songs of sadness. For every step I thought of you, every footstep only you, every star a grain of sand, the leavings of a dried up ocean. Tell me how much longer, how much longer? To see a city in the desert lies, the vanity of an ancient king. The city lies in broken pieces, where the wind howls and the vultures sing. These are the works of man. This is the sum of our ambition. We'll make a prison of my life if you became another's wife. With every prison blown to dust, my enemies walk free. I'm mad about you. I'm mad about you. I've never in my life. Philadelphia.
gonna greet me? It's just you and I, my friend. And my clothes don't fit me no more. I want 1,000 miles just to slip this ski. Night is falling, I'm lying awake. I can feel myself fading away. So receive me, brother, with your faithless kiss. Or will we leave each other alone like this on the streets of Philadelphia? Нощен хоризонт във втория му час, заедно с Бисер Петков и Деница Михайлова, наши специални гости тази нощ. Говорим за ромите, променя ли се мисленето им, кои са най-успешните им представители и какво е да си ром днес в България. В началото на предаването ви попитахме, уважаеми слушатели, как се казва последния филм на световно известния режисьор, получил Оскар за филма «Ничия земя». Кой е най-новия му филм с участието на роми, как се казва този филм? Получихме и верния отговор на наша слушател от нашия скайп адрес. Той отговаря, че това е филм, епизод от живота на събирача на желязо. Той предпочита да го наричаме Зен Птицата, този наш слушател. Разбира се, ние се съобразяваме с неговото решение. Но сега имаме едно специално включване в Нощен хоризонт. Добра нощ! Добър вечер! Бихте ли се представили? Аз съм Иво Барев и за генерацията, малко по-голямата генерация, живяла в времето. Добре познава моето име. Аз съм певец. Познат певец в България и в всички части на страната. Ето е, значи, моите песни са достигали до всеки един български и ромски дом, понеже аз съм изпълнител и на български народни песни и естествено на моята музика, на ромската музика. Това е достатъчно като представяне. Вие как се самоопределяте като българин, като ром? Ами да ви кажа, аз не мога по друг начин да се самоопределя, освен като циганин, но във времето, щом ме питате, да ви кажа, когато се налагало, на нас природата ни е дала така едно допълнително чувство и то ни служи като така, то играе компенсаторна роля, за да избегнеме от етикета, че ние сме второ качество хора. Ама вие се чувствате такива. Кой вас възприема като второ качество? Не, ние не се чувстваме. Защо се касае? Ако някой се чувстват, проблема е техен. Значи вие нямате такъв проблем, нали така? Нали? Обаче истината е тази, че векове наред циганинът е смятан за второ качество човек. Ама ние сме вече в 21 век, нали така? Няма значение, но пък за това пък културата му, състояща се от народните обичаи, народните занятия и изкуство, са играли за него важна компенсаторна роля. Така че лошото идва от друго място. Големият проблем на обществото ни, което живеем, е липсата на осведоменост по отношение на циганите. Не трябва да се слага знак за равенство и да бъдат слагани всички под един знаменател. Но
още от времето, когато аз съм бил дете и до ден, днешен, формиране на образа на цигани не е бил винаги в негативна посока. И малко ли сме слушали приказките? И аз слушай, ако не ще дам на цигани. О, това ми беше най-страшното да ви кажа и до ден днешен ми е най-страшното. Защото винаги сме се опасявали, че ще ме вземе циганчето. Добре, защо? Кой ви го е внушил това? Обаче искам да ви кажа най-хубавото нещо. Искам да ви кажа най-хубавото нещо, че вие сте създали едно прекрасно съкровище в лицето на Деница Михайлова, която е освободен човек. Аз виждам нейното излъчване. Аз виждам нейната аура. И в този смисъл наистина ви приветствам. Знаете ли, това нещо по отношение на Деница... За Деница думата интеграция не съществува. Деница е генетично интегрирана в това общество. Тя е зачената едва ли не на сцената. Проходила по сцените, била там където трябва. Отношението ми към нея от малка до голяма е било такова, защото тя сама да, като жена е трудно да оцелееш, не само ако си циганка, било какво. И затова подхода към тях е бил малко по-особен от мене. Към тях. Затова и съм имал и неприятности с майка и за отношението, което съм имал към нея. Защо така толкова съм бил либерален? Защо? Защото аз се не водил навсякъде. За да има представа тя какво е полезно за нея. И тя да го види това нещо, не да и се внушава, тя да го види и да прецени за какво става въпрос. Въпросът е, че вие сте отдали толкова енергия, толкова живот, толкова време, за да може тя да се чувства свободен човек. За да може тя да бъде психически необременена. И за да не се чувства различна и да не приема различието от другите. Може би вие по някакъв начин носите в себе си тази опремененост на миналото. Но наистина ви поздравявам за това, което сте постигнали с Деница, защото виждам днес присъствието и тук и смея да кажа, че тя е един прекрасен човек. Да, аз ви благодаря. Тя е прекрасен човек. Тя и ще продължава да се развива все в положителна насока. Да, вие засегнахте един наистина много болезен въпрос. Въпроса за разделението на кастите и за негативното така отношение, общото отношение, нали, на останалата част от обществото, когато кажат цигани, слагат всички под общия знаменател. Разбира се, за всички тези слушатели, които не знаят, в България ромите се разделят на няколко касти или родове, кой както го възприеме, но е хубаво да се знае, че когато се говори за роми, те имат своята разделителност. И тогава е момента да се посочва, ако е хубаво от коя каста е, ако е нещо лошо, пак от кого е. Знаете ли, това нещо, тая неосведоменост, не е грешно, защото хората не знаят. Те всичко това, което не е българско. Кой според вас е виновен за това, че те не знаят? Да. И има нещо друго. Например, вие може би не знаете, но аз живея в Пловдив, където има един прословут квартал, който е популярен и не е необходимо даже да се цитира града, къде се намира. Той се казва Столипиново. Да, но там ромите са роми турскоговорящи, знаем за тях. Аз съм снимал много филми за тях и знам, че в България голяма част от ромите се разделят на турскоговорящи. Това е. И за това, докато в този квартал живеят около 3000 цигани. Роми не. Роми наричат себе си циганите. Но цигани говоря аз. И то така трябва да бъде. Не е обидно, нищо обидно. Като ги наречеш ром, няма да го направиш да го направиш рус с сини очи. Така че, моята мисъл е тая, че тези 3000 души носят негативизма на цялото турско говорещо население, което обитава Столипиново. Е, това вече наистина е проблем. Ало? Казвам, това наистина вече е проблем. И то голям проблем. Обидно е за самите роми,
това турско говорещо население да бъде наричано цигани. Разбирате ли? Да, и голяма част от негативното отношение е точно от към тази част, но заради тях страдат и онези, които са коренно различни от тях. Точно така. И именно това население, което живее и е много по-малобройно, те се занимават, даваш му желязо в ръката и той извайва това, което ти пожелаеш. Добре, какво можем да кажем за онези, които генетично имат някаква смеска между роми, между турци или помаци или нещо такова? В същото време не се самоопределят като българи, но междувременно спазват българските обичаи и така казват, българи направи това, българи направи онова. Може би това е един от най-страшния момент, защото ти не се чувстваш никакъв. И междувременно, нека да си го кажем честно, негласно, когато срещнеш подобаващо отношение от страна на българин, преобладаващия етнос, който и да е той, ти подсъзнателно искаш да нараниш този преобладаващ представител на този етнос. В тази връзка аз бих дал един пример, който е показателен. Ромите в нашата родина, тук, в която ние живеем, където ние сме се родили, се чувстват така, както българите се чувстват в чужбина. И не напразно го правя този паралел, защото първо съм го изпитал като българин, защото за мене не е проблем, моята визия не ме издава, за да разберат хората и по нея да определят отношението им. И затова, като бумеранг се връща върху българите, и то не го казвам с лоша мисъл, тръгнали да търсят късмета си извън пределите на страната ни. Нека тогава те се замислят, хубаво ли е така да се отнасят към едно население, което не е българско, в смисъл по произход и по обичаи и така нататък. Да разберат дали е добро това. Разговорът ни е и тече така доста на високо ниво и доста сериозно, за което ви благодарим, че засегнахте точно такива теми. Надявам се в близкото бъдеще тези неща да бъдат повдигнати на още по-високо ниво от ефира на Българско национално радио. Дай Боже това да се случи. Добре е, че има хора, които се сещат, но има нещо друго. Нали няма да ми се обидите? Не трябва да говорим ние по тия проблеми само като наближи ромския празник. Ама ние не го правиме само покрай празници. Бисър ще го потвърди. Да. Извинявайте, така малко съм откъснат. Нали? Преди аз казах на Диничка, казах, че преди го слушах това предаване много. Вечерно време. Аз пиша през нощите. Нали, аз съм творец, пиша, било песен, било не знам какво, винаги пиша аз. И точно тогава прекъсвам, за да чуя това предаване. Темите му са много такива интересни, за което ви приветствам. И така, изобщо добре е това нещо да бъде поставено на дневен ред. Но така сме свикнали ние тук да говорим само на парче, да правим козметики. Нямам преди това. Не сте прави. Не сте прави, защото смея да твърда, че ние това, което правим с Бисър по отношение промяна на мисленето и то наистина кардинално, защото Господо, ние работим с... Господо, аз се извиних и казах, не става въпрос за вас. Не става въпрос. Една птичка пролет направи, но в същото време нещата се случват. Важното е, че ние се опитваме да положим някакво начало на този начин на мислене. Добре, и наистина хората Макар и закъсняло е добре. Защото нещата не стават лесно от ден за два и за година, две и така нататък. Но разчитаме и на вашата съпричастност, а не чувствителност, защото именно за нея също ще поговорим след песен време с Бисър и с Деница, разбира се, в студиото на Нощен хоризонт. Безкрайно много ви благодаря за това включване и се надявам отново да бъдете наш събеседник. Да, добре, благодаря ви. Всичко добро. Red pepper is pulling you in all directions. You've
don't know how much longer to take it, so you learn how to fake it. That smile on the outside's fading fast, like the things that you thought for sure would last, but they didn't. You know something's missing. Is it your life you're разговор ни с Деница Михайлова и Бисер Петков в нощта на Хоризонт. Говорим за ромската общност, нагласи, предпоставки. Още веднъж честито на Константин Цонев, нашия слушател от скайпа, адреса ни, който опозна, че най-новия филм на световно известния режисьор, получил Оскар за филма «Ничия земя» с участието на роми, е епизод от живота на събирача на желязо. Нека нашия слушател, още веднъж казвам, да заповяда на пропуска на Националното радио в ден понеделник, за да си получи двата билета за гледане на филми на София Филм Фест, и то с ромско участие. Държа да отбележа това нещо. Добра нощ, казвам и на нашите слушатели на директните ни телефони 02-963-1565 и 02-93-36-743. Здравейте, вие сте. Аз ли съм? Да, абсолютно. Здравей, Станислава. Здравейте на гостите. Нали няма да говорим за Бог и неговите измерения? Ами, аз точно за това искам да кажа моето мнение. Искам да кажа нещо и за циганите, защото ми са приятели. А, това е хубаво. Значи, нека да говорим за циганите тогава. Иудейската царице. Аз, да, знам, аз разделям хората на вярващи и невярващи.
и просветени са, които са проумели истината, Словото Божие. Важното е възпитанието. Тези, които наричат Дънов учител, не знаят ли какво е казал Исус Христос? Един е вашият учител, Христос. Един е вашият учител. Добре, нека да не говорим за Дънов сега, нека да говорим за ромската общност. Какъв въпрос имате към тях? Начални щат на електронни елементи. Работниците ми бяха цигани. Ами, аз съм била на една маса с тях в Хармални, може да проверите, нямам нищо против. Празнували сме всички. Знаете ли какви къщи имаха? Въпросът е какво сте направили, че тези хора да се почувстват по-уютно в душите си? Защото предполагам, че вие сте сензитивна личност и по една или друга причина сте усетили техния дискомфорт. Аз съм се отнасила приятелски и братски с тях. Затова казвам, за мен хората се разделяме на вярващи и невярващи. За мен няма значение циган ли е, българин ли е, какъв е. Ама колко са вярващите цигани? Той е човек. Ама когато човек постъпи човешки към този човек, аз казах, искам да ми се изпълни това. Ама това не е гаранция, че той ще ти отвърне с човещина. Има го и този момент, защото той е достатъчно наранена душа. Не, в любимец, по този край. Хората учим децата и мен са ме учили на труд. Ние сме научени на труд, уважаваме труда, не се подценяваме, за да кажем този имал висше образование. Аз имам с висше образование. Така че образованието не е нещо, което да критерий за човека. Човека и човек трябва да бъде честен и откровен. Критерии, да, наистина съм съгласна с вас. В крайна сметка критерий за човека е самия човек и неговата човещина, но може би по някакъв начин тя понякога претърпява някакви трансформации. Няма да говоря за това. Нека всъщност нашите събеседници ще го изяснат. Да чуем и вашето мнение. Заповядайте в ефира на Нощен хоризонт. Добър вечер. Добре да е. Да, вие сте. Да. Сега, първо една малка забележка. Вие сте българско национално радио. В момента имате гости, така да се каже, цигани. И се чудя вашия музикален съпровод, защо е такъв? Ами защото в крайна сметка циганска музика няма да пускаме, нали? Ими, за какво изобщо тогава коментирате този проблем? Ама защо тогава трябва това да бъде свързано с музиката? Значи ние сме българи, значи тези хора... Българско национално радио. Добре, айде да не говорим за този момент. Това е мото. Второто така, нещо. Айде да го чуем второто. Така, да го чуете. Знаете ли колко са на брой циганите в България? Ами кажете ми, може би... Не, знаете, питам и вие, що... Ми аз знам колко са, вие знаете ли колко са? Да сте наясно. Добре, кажете колко са. Да кажем, са над милион. Около милион. Така, бихте ли ми казали какво те... тези 1 милион какво допринасят в тази държава тя да процъфтява, да се развива и изобщо да, така да се каже, да върви напред. Много се радвам, че задавате този въпрос, защото той е насочен именно към Бисер Петков, нашия основен събеседник тази нощ, който работи именно по тази тема и представя този тип успешни роми. Какво правят тези роми? Има ли смисъл от тях или може няма? Може би нашия слушател е изградил едно такова свое мнение и медиите са допренесли доста за утвърждаването на такъв вид мнение. Да, аз в последно време снимам доста филми, насочени към ромската общност, като моята идея е да покажа точно такива млади образовани хора. Много малка част в България знае, че в момента голяма част от студентите по медицина са роми и дай Боже тези млади хора след няколко години ще бъдат основата на здравеопазването в България. И ако ние имаме такива предразсъдъци към ромите, да не казвам като нашия слушател, нали, и такава нагласа, извинявай, как ще се подложим тогава и ще разчитаме, че точно тези млади хора, нали, ще поверим нашето здраве в техни ръце, а пък и те начало с всички останали в момента учат и се образоват. Дори един такъв ярък пример е един студент, нищо, че е ром, той е от квартал Христо Ботев, сърцето на гетото, образно казано, който завършва кардиология.
масово по света и дори в България хората страдат от такива заболявания, на които се надявам, че той ще бъде в помощ. И ако ние страдаме от този вид нагласи, бихме ли поверили нашето здравеопазване на този вид хора? Нали? Казано роми и цигани за нас е без значение, но аз се опитвам да покажа ромската общност точно в една такава светлина. Защото като че ли ние много малко се познаваме и в годините на преход, пък и по-назад, като че ли по изкуствен начин сме изграждали и в двете посоки, разбира се, стени между нас. Като сме потъпвали културните си ценности. Народ без култура, според мен, не е чак толкова народ, нали? Ако не можем да съхраним културните си ценности, но пък и друг е проблема дали някой позволява на тази общност да съхрани. На времето имаше един много голям ромски фестивал в Стара Загора. Не си спомням вече колко години той не съществува. Там, където се срещаха ромски оркестри, ромски танцови групи, показваха се ромски етюди, нали, от традициите и обичаите на ромите. За съжаление, това изчезва. А също време, нашия зрител пита, слушател, пита защо няма в анонса ромска музика. Аз смятам, че не толкова е наболял проблема да се чуе ромската музика. Да, ромската музика е част от ромската култура. Но ние тази вечер не говорим за ромска култура. Ние говорим за ромски проблеми. Ние се опитваме да покажем ромите в една друга светлина и един такъв ярък пример е и Деница, нали, момиче, което е тръгнало от най-низкото стъпало и достигнала такъв връх. Смятам, че ето такива хора трябва да показваме. И не само Деница. Наистина, те са много. Но пак казвам, приветствам така радиото, че дава гласност, да имаме възможност ние да изразим и да говорим за тях. Нали, това все по-рядко се случва в националните медии, имайки предвид телевизиите. Там много по-рядко, да, знам, там търсят повечето, ако има нещо, което е свързано с агресия от ромска страна, тогава това ще бъде... Или някаква жълтания. Да, тогава ще бъде тема номер едно. Ромите се избиха, заклаха, бласнаха. Ама не случайно с теб сме преминали все пак един тренинг на обучение. Много бих се радвал, ако има много такива като нас с теб, които да нямат такива прегради и да не поставят такива стереотипни нагласи и мисления, защото тогава, ето, ние толкова години се познаваме и не се чувстваме различни. Нали, можем да общуваме, да контактуваме, да споделяме много неща, докато по изкуствен начин, когато се създава, то остава като стереотип. И дори в личен план, колко неща сме обсъждали. Нека да чуем още един наш слушател преди Янина Манолова и преди песен Време. Здравейте! Здравейте! Значи има разлика от роми до роми. От цигани до цигани. Едните ходят с сланци, колко от един палец дебели. Другите сидят там пред някакъв магазин, да кажем, и чакат някой да ги наеме на работа. Наемаш го на работа, свършва ти работа, иска пари. Даваш му там пиени, каквото иде, и накрая е си му платил един път и то обрал душушка. Мутнал там му шкафа и взимал останалите пари. Ето това си е типично и за българина сега. Не е типично за българина. Не е типично за българина. Ама пък и не е много далеч от истината, нали? Ама е си истина. Българина малко по-гой страх. Но то се, дето не носи ланец като палец дебел, не е мъж го, свършва ти работа. Дето има една приказка, нещо 20, даваш му 25 лева, нахранваш го, напояваш го, плащаш му. Вие накрая... някакъв конкретен пример ли цитирате или така просто си говорите? Той е редовен номер, бе. Не мога да си представя, както вие казвате, човек с ланец да отиде да работи за 25 лева, защото има много българи, които също носят такива ланци, едва ли биха отишли за 25 лева да работят. Вижте сега, той седи там. Кой той? Господине,
той седи там, защото не може даже и да чете. Може да дига градина, може да копае само. Друго не може, друго не разбира. Друго не разбира. Да, за съжаление, има и такива роми. Вие го казахте още в началото на... Казвам го директно. Просто е неук. Неук. Той само може физическа работа да върши някаква. Но и то крадва. Да. Убират. Казахте го, има и роми, и роми. Но какво прави държавата с онези роми, ромите като Деница, ромите като мен? А ние ви казахме, че има в България, да, има много други такива като нас. За съжаление, обществото все по-малко знае за тях и все по-малко научават за тях. Разбира се, когато не знаете, че има такива, е нормално да ми говорите, нали, за хората с ланци. Казах ви, има и много българи, които носят сигурно и по-дебели ланци и едва ли биха тръгнали за 25 лева. Аз обикалям доста страната и честно казвам, че едва ли не бих си представил някой с такъв ланец, за какъвто вие говорите, да отиде за 25 лева. Нека да чуем и още двама наши слушатели набързо. Един от скайпа Нощен хоризонт. Здравейте! Здравейте! Заповядайте, вие сте, да? Казвам се Анели Христов, не съм циганче, не съм ром. Циганче, нали? Ах, как хубаво звучи. Не съм ром, защото това ми прилича малко на една напитка. Да, ние не пием ром, а само уиски. Ром с чай може. Може да седнем двамата да изпием по един чай, спокойно може да кажете или чай с ром. Искам да кажа нещо за нашите проблеми. Поздрави за Бисер и една препоръка, нека да се разпусте малко и Северозападна България с снимките с камерата. Аз съм от старата генерация, виши съм. И от моята рода има и лекари, има и юристи, има и финансисти, т.е. икономисти. Аз ще помоля, ако е възможно, да ни оставите ваш адрес и наистина да ви потърся, за да направим поредното филмче с именно такива млади образовани роми. Най-искрено смятам, че обществото все още не е пригодено за приемане на ромския етнос. Вярвате ли ми, че и тези роми, които работят на по-престижни длъжности и професии, изпитват затруднения във връзка с своето професионално израстване, свързано с буквичката Ц пред името? Присъединявам се и аз към твоето мнение. Аз съм пас. Пасам, може би, защото много съм направила за този етнос или поне съм се опитала да направя достатъчно. И в същото време обаче съм видяла друга ответна реакция, която наистина ме е накарала да се чувствам болезнено. Бисер се смее, но той знае за какво става въпрос. В смисъл, искам да кажа, че може би в крайна сметка тази общност трябва по някакъв начин да приеме, че не е извергната, не е пренебрегната и че ако става дума за някакъв процес на проблем, той не е свързан с нейния малцинствен елемент, а е свързан с тип поведение, което по някакъв начин личностно се отхвърля. Този тип поведение не е само еднолично направление към ромска общност. Погледнете естествено, ме, той е изобщо към човешката същност. Вестници, телевизия, радио, както по някакъв своеобразен начин се насажда, че... Не случайно казах още назад в нашия разговор, нали, че така натежава доста медийното представяне на ромите, нали? Все по-малко се представят ето такива хора като Дени, образовани, които могат наистина да бъдат за пример на подрастващите поколения, не, и то защо само роми. Дори на останалата част и на българските деца, нека и те да знаят, че има роми, които наистина във времето си са успели да постигнат, да се образоват и да бъдат пример. Защо само на ромите? Абсолютно съм съгласен. Прадядо ми е загинал в Първата световна война, участвал в Дъвна Бобея и вярвам, че това е било в името на това да живеем заедно, в името на това тази страна, България, да просперира.
Аз смятам, че ромите като цяло трябва да бъдат горди с това, което направи Сесилия Тиас, бившата Саркози. И мисля, че това е едно основание да се чувствате наистина човечни, наистина да се чувствате абсолютно отсякъде number one, защото каквото и да е, тази жена показа като една истинска циганка в основата си, че е човечен човек и че може да работи за благото на този свят. Всичко циганско е лошо. Ами, ето, даваме конкретния пример. Въпрос е обаче вие да го осъзнаете и да не се чувствате по някакъв начин игнор. Много давно се надявам сега и децата ни и тези, които са след нас. Това е същественото, да, прав сте. А какъв проблем има? Кажете. Чубишката се насажда един ден, трябва да е всеки ден. И не може примерно да седне циганче до българче и българчето да става от чина и да отива на друго място. Разбирате, иначе опираме и до съдебно. И затова попитах обществото съгласно ли е или готово ли е. Значи обществото, все още не виждам наглас в обществото да е готово да ни интегрира. Смея да твърда като журналист, че обществото прави онова, което е необходимо. Въпросът обаче този процес да е взаимен. Мисля, че и моите събеседници ще се съгласят с мене, защото наистина една птичка пролит направи, не прави, наистина от двете страни трябва да има. Това е двуполюсно движение и от двете страни трябва да го има. Like it used to be, sipping wine, killing time, trying to solve life's mysteries. How's your life? It's been a while. God, it's good to see you smile. I see you reaching for your keys, looking for a reason not to leave. If you don't know if you should stay, if you don't say what's on your mind, baby, just breathe. There's nowhere else tonight we should be. You wanna make a memory. I dug up this old photograph. Look at all the hair we had. It's bittersweet to hear you laugh. Your phone is ringing, I don't wanna ask. If you go now, I'll understand. If you stay, hey, I got a plan. You wanna make a memory. You wanna steal a piece of time. Write a couple lines.
И в края на нашия разговор ще включим Янина Манолова. Да, това е журналистка, която живее в Америка и с която имах удоволствието да работим заедно по един проект. Разбира се, с нея снимахме едно филмче, насочено към ромската общност, за образованието, как ни деца в Кюстендил имат своите проблеми, имат своите мечти и така. Нека да чуем какви са вашите впечатления от работата ви с роми журналисти. Здравейте! Добър вечер! Чувате ли ме добре? Да. Да, здравейте! Значи аз исках да започна с кратка предистория. Исках да кажа, че аз този проект започна през май 2013-та в Прага, където се срещнах с Бисър от Тетевен и работихме по проект на университета от Майами за визуални комуникации в 5 кратки филма в 5 държави, едната от които беше България. И краткият филм България го нарекохме Изборът, който всъщност този кратък филм показваше позитивните истории на няколко ромски ученика и филмчето целеше да застане срещу стереотипите, догмите, дискриминацията. За Бисър, работата ми с Бисър, искам да кажа, че беше удоволствие да се работи с него, трудолюбив, амбициозен, истински и директен. И научихме много един от друг и бяхме чудесен и образован екип. Да, образован. Можеш да, да чете? Моля? Общата представа в България, да ти кажа, Яни, е, че ромите са неграмотни и Дени допълва, да, може и да чете. Нали, че мога да чета, с което това ме прави образован ром в представата на някой, нали? Що можеш да четеш, значи си образован. Да, да, да. Ами аз исках да споделя и за моето мнение с работата ми с Бисер и изобщо за дискриминация в България, свързана срещу малцинствени групи. Моето лично мнение е, че заклеймяване и негативно стереотипизиране на хора не ги прави по-добри. И не можеш да отречеш никое човешко същество, колкото и да не ти харесва различния му вид, цвят, форма, разбирания. Е, мисля, че българина не е толкова краен, нали? Ами, аз смятам, че хората в целия свят сме крайни по отношение на различните. Разликата между българина и между, примерно, щатите, аз живея от 14 години тук, каква е? Е, че тук има закони. Тук има закони. Ема не, той тук има закони. Тук Българско национално радио го убиха за това, че знаеме чрез наш общ познат, който направи всичко възможно да получиме финансова санкция за това, че сме казали, че еди коя си била циганка, а не ромка. Нали? Да, да, да. Еми да, ма ето те казват, ние сме цигани. Ей, какво? Кой е ощетение в случая? Да. Ами то според мен не е само с това как биват наричани. Аз лично се обръщам към подобни хора с роми. По същия начин, както примерно в щатите, същия проблем е с черните, които, нали, примерно в България няма проблем да бъдат наричани негри, което нещо не може да си го позволиш тук, съответно. Но за мен е по-важното нещо от целия проблем и което аз видях с Бисер, нали, той е типичен пример на разчупване точно на тези догми, че всички роми не са глупави, необразовани, не е задължително всички роми ще ограбят и че лоши хора има навсякъде, нещо, което звучи много вече казвано и повтаряно, но това си е самата истина. И моето мнение е, че чрез даване на шанс и поощряване на различни избори, ни подобряваме не само живота на тия, които ги наричаме различни от нас, ами и собствения си. Тоест живота на всички ни. Вие чувствате ли се комфортно в собствената си кожа? В моята кожа? Ми да, в собствената. Изключително комфортно, да. Ами значи тогава вие успявате да предадете и тази емоция, и тази вибрация към на хората, които са около вас, и когато го правите и в собствената си работа, те досещат това излъчване. Да, аз това исках да кажа, че аз завърших магистратура журнализъм, фотожурнализъм и независимо филмово обучение в университет тук. И другата ми страст е топлата йога, бикрам йога, преподавам на източния бряг. И тези двете ми страсти ме научиха да спътувах много и срещи с различни хора и светогледи. И смятам, че това да приемаш и да виждаш и да научаваш различни неща, те прави много отворен към света и към хората и те кара самия да разбереш, че докато не се научиш да приемаш различните от тебе, ти не на тях не даваш покой. Ти на себе си не даваш покой.
Така, разбира се, ето, примерно аз приемам, че има хомосексуализъм. Въпросът е дали го възприемам, това вече е друга тема. Обаче тук в студиото, благодаря ви за участието, имаме един представител на български етнос, който живее с циганка. Нека да го чуем. Циганка, каква хубава дума. Здравей. Добър вечер. Би ли се представил? Казвам се Филип и съм възпитаван от моите баби, от моите родители. Точно с тези заплахи, ако не си изям последното залче, ще ме вземе циганката или ще ме бие циганката. Ма тя накрая те взе, нали? Другото беше за пеенето на масата, нали, че ако пея на масата, ще се ожена да за циганка, явно съм пял. Така явно се много си пял. Да. Щастлив ли си с тази циганка? Ами да. Да. Щастлив съм и това, което исках да кажа, че съм... Аз съм имал възможността да израсна в Бразилия, която е една огромна държава. Микс от всички националности, всички етноси по света. И там с закон срещу расизма до някаква степен се разрешава този проблем. И те са отворени, знаят, че населението им е изградено от толкова много етноси и расизма не е такъв проблем там. Смяташ ли, че българинът е расист? Да. Мисля, че е расист. Това, което, нали, наблюдавам, откакто съм се прибрал, е, че българското население, българската култура е изостанала страшно много. Той живее с някакви предразсъдъци, с някакви стереотипи. Как те приеха в ромския квартал? Близките на циганката? Като по-бразилски. Аз намирам... Ти за това припознава в нея. Да. Между бразилския начин на живот и ромския или циганския начин на живот. Не случайно питам, тъй като правя в момента едно изследване на 37 смесени брака между роми и... Нали, за мен също така беше интересно да разбера от вас, ако е възможно, как възприемат циганката във вашето семейство. Трудности имали ли сте при приемането и... Да. Да, много важен момент. Много важен момент, да. Значи 50 на 50. От да не кажем и повече. На майка ми нямаше никакви проблеми. Нали, нейното семейство, така мога да кажа, че е по-широко скроено. За тях е важно аз да съм щастлив. Няма значение с кой съм. Дали ще съм с бразилка. Въпросът е човека да те уважава, цени и да се чувства, да, щастлив. Разлика няма. Обаче от към бащината част имаше проблеми, предразсъдъци, които естествено аз успях да реша с времето, като наложих моето мнение. Това е човека, с който искам да съм. Ако искате, уважавайте моя избор, ако не, това си е ваш проблем. Аз съм си взял решението. И в този случай винаги напомни Сесилия Тиас, бивша Саркози, президентша на Франция, е циганка. Значи, аз съм избрал моята кралица. Това е положението. Какъв е изводът, който можем да направим в навечерието на 8 април? Хубавото е, че пак казвам, сме в Българско национално радио, но едва ли само трябва да се сещаме за тази общност, за ромската общност, само когато има празници. Може би целогодишно трябва да се говори за... Ама изобщо трябва ли да има разделение? Айде сега. Не толкова разделение, но в момента и към днешна дата това се случва. Това разделение го има. Далеко съм от мисълта и не желая да намесвам политическите влияния. Еми тогава правя с теб интервю като просто един журналист, без да уточнявам, че си от ромски произход, нали? Да. И какво значение има, да? Но ако... По-добра интеграция има ли? Няма, но ако ти си израснала с предразсъдъка си, вярвай ми, че няма да мислиш не по този начин. Не съм, знаеш. Да. Деница? Аз обаче бих искала да добавя друго и се надявам много роми да ме чуят. Е, че друг важен проблем за ромската общност е, че значителна част от постигналите високо образование и професионална кариера роми извън гетата предпочитат да се откажат от груповата си идентичност,
като роми ми се представят като българи или турци. Точно поради тази стигма да си ром. И тази промяна в идентичността често води до просперитет за самите тях, но огромна загуба на ценен икономически, културен и социален арсенал за ромската общност. И в духа на и празник, който за мен лично не е празник, въпреки че много хора смятат, че това е празник, Международния ден на ромите е една почит към загиналите роми, в 500 000 роми загинали в концлагерите. И бих искала да призова за по-голяма толерантност към нас на този ден и да не се срамуват ромите, че са роми. Напротив, гордейте се, че сте такива, не се крийте от това. Бъдете себе си. Бъдете себе си. Деница Петрова, Михайлова, пардон, и Бисер Петков, специални гости на Нощен хоризонт. Продължаваме с Нощен хоризонт и след емисията новини в 2 след полунощ. See if you can spot this one. Got me on.
saying, darling, please lay down. Darling, won't you please not worry now. Layla, got me on my knees, Layla. Begging, darling, please lay down. Darling, won't you ease my Това е Нощта на Хоризонт и в третия му час на 5 април, когато ни гостува Майкъл Фишман. Предишните часове разговаряхме по темата за ромската общност, която знаеме, че има индийски произход. Един произход, от който е впечатлен Майкъл Фишман, един от най-опитните и колоритни инструктори на най-голямата международна фондация «Изкуството да живееш». Той е и автор на книгата «Препъвайки се към вечността», един обикновен човек в сферата на просветлението. Преподавал е в едни от най-успешните компании в света, като NASA, Microsoft, на много високопоставени личности, артисти, музиканти, лидери и президенти, сред които е бил и духовен лидер, или иначе казано гуру на Стинг. На въпроса споделяте за възходите и паденията във вашите връзки, както сам описвате в книгата си, тъй като вече сте щастливо женен, какъв е вашия съвет към младите, как да се справят с провалите, той отговаря. Съветът ми не само към младите е да не бъдеш зависим от някой или нещо отвън, което да те направи щастлив. Не в смисъл повече да не се радваш на хората, но радостта и щастието идват отвътре, дори когато си с други хора. Само по себе си като концепция това не помага, но е възможно да преживееш това като опит. Духовните практики ти помагат да отпушиш тази радост. Много често разногласията ни с хората идват в резултат на нереалистични очаквания. Като направя това или онова и тогава аз ще съм щастлив и доволен, но откриваш, че никой не може да прави това или онова през цялото време. Възможно е да се свържеш с благодатта и стабилността, които са вътре в теб, без значение какво се случва отвън. Това споделя Майкъл Фишман. Ето какво ни каза още той в специално интервю за Нощен хоризонт. I think people here are very happy. Мисля, че хората тук са много щастливи. I find everybody is very warm-hearted. Всеки е сърдечен, топъл. Very friendly. Много дружелюбни. But everybody could also be more happy. Но всеки може да бъде и по-щастлив. Все пак имате впечатление от цял един свят. Ако има една своеобразна класация, къде е българина? Where is the Bulgarian standing? Right in the middle. Точно по средата. It's a perfect place. Най-идеалното място. Запознати ли сте с учението на духовния учител българина Петър Дънов? Are you familiar with the spiritual teacher Петър Дънов, the Bulgarian one? Very little. Много малко. Just briefly. Разказаха ми за малко за него. Какви впечатления добихте от това, което чухте за него? Все пак той е обявен за един от мислителите на 20 век, от некой де, Айнштайн. Алберт Айнштайн told that he's one of the great philosophers of our time. Fantastic. Фантастично. Вие щастлив човек ли сте? Are you a happy person? Do I look happy? Щастлив ли ви изглеждам? Мисля, че да. Важно обаче вие как се чувствате? It's important how you feel. Yes, definitely. Да, със сигурност. You know, I think most people have the great desire to be happy. Имат голямото желание да бъдат щастливи. In fact, everything we do is for one purpose. Всъщност всичко, което правим, е с една цел. Just to be happy. Да бъдем щастливи. You have a job and you make money for what reason? Имаш работа, печелиш пари, защо? To be happy. Да бъдеш щастлива. You buy a house or an apartment, why? Купуваш си къща или апартамент, защо? So you can be happy. За да бъдеш щастлив. If you have children, you have children so that you can be happy. Ти имаш деца, за да бъдеш щастлив. But most of the time we're not so happy. През повечето време не сме толкова щастливи. And why is that? И защо е това? Because there's this constant chatter that's going on in our mind. Има едно постоянно барборене, което се случва в ума ни. The mind is so busy. Умът е толкова зает.
frequently all day long thoughts are just going through the mind. Мислите просто преминават през ума. And what are those thoughts about? Какви са тези мисли? It's usually either about the past or или the future. Или са за миналото, или са за бъдещето. We're angry about the past. Ядосваме се нещо в миналото. Reliving some glorious moment in the past. Преживяваме някакви хубави моменти от миналото. Or we're anxious about the future. Или пък се тревожим за бъдещето. So most of the time we're not in the present moment. През повечето от времето не сме в настоящия момент. We're not here and now. Не сме тук и сега. And where is happiness? А къде е щастието? Happiness is not in the future. Щастието не е в бъдещето. Happiness is not in the past. Щастието не е в миналото. Happiness is being in the present moment. Щастието е да си в настоящия момент. And meditation is an amazing tool that can help every single type of individual become more present. А медитацията е едно страхотно ефективно средство да помогне на всеки един човек да бъде повече в настоящето. You could say meditation is the one thing that can change everything. Може да кажеш, че медитацията е едно нещо, което може да промени всичко. И всеки ден ли медитирате? Do you meditate every day? Every day, yes. Всеки ден, да. For over 35 years now, вече I've been meditating every day. Вече 35 години медитирам всеки ден. It's like some people get trained as a child to brush their teeth. Както някои хора биват научени да си мият зъбите като деца. And you take a shower every day. И си взимаш душ всеки ден. Well, you have to do something to clean your mind also. Също трябва да направиш нещо, за да изчистиш ума си. So how do you clean your mind? Как изчистваш ума си? How do you get rid of all those old impressions in the mind? Как изчистваш всичко нещо стари впечатления от ума си? Meditation is the key. Медитацията е ключът. Какво ви накара да направите тази голяма трансформация в живота си? What made you do this big transformation in your life? Да откажете парите, властта, богатството и да поемете пътя на духовното усъвършенстване, израстване. Well, for me it doesn't feel like I did anything extraordinary. Аз не чувствам, че съм направил нещо изключително различно. I just see myself as an ordinary individual. Аз се гледам като обикновен човек на себе си. There was an opportunity. Имах възможността. And I seized that opportunity. И аз грабнах тази възможност. The opportunity was to spend time with Sri Sri Ravi Shankar. Възможността беше да прекарам време с Sri Sri Ravi Shankar. Who is the founder of the Art of Living Foundation. Който е основателят на фондация Изкуството да живееш. And when I met him, he was just starting out. Той тъкмо започваше тогава дейността си. And I was just so inspired by him. И бях толкова вдъхновен от него. He was the most charismatic person I had ever met. Той беше най-харизматичната личност, която съм срещал. The most loving, kind, gentle. Най-любящият, мил, нежен човек. И мъдър човек. So it was just like I was, you know, he was like a magnet. Беше като магнит. And I've acquired so much by just being in his presence. И аз придобих толкова много, бидейки в неговото присъствие. I would say I started my life becoming a human being after I met him. Мисля, че мога да кажа, че започнах с живота си като човешко същество, когато го срещнах. Имахте ли срещи вече и с духовни представители на България? Може би едни от тях са по-будните, може би хора в психологическа насока, които работят. Did you meet any of the Bulgarian spiritual people when you come here? Maybe there was some. Unfortunately, no. За нещастие, не. I've only been here for 4-5 days. Тук съм само 4-5 дни още. And most of the time I've been on this book tour promoting the book. И през повечето време аз бях на това турне да представям книгата си. So I haven't had a chance yet. Не съм имал възможност все още. Защо трябва да прочетем тази книга? И нека да си кажем, че отдавна беше казано, че ще има много книги, много пророци, но трябва да се отсява истината. Как да я откриваме, как да я намираме? Много послания духовни идват, особено от Америка. И човек в един момент се обърква. Къде е истината? I think why would someone read this book is they would want to find some truth about themselves. Би прочел тази книга, може би защото искат да намерят някаква истина за себе си. It's a memoir. Това е мемуар. A spiritual memoir. Духовен мемуар. About how I met His Holiness Sri Sri Ravi Shankar. Как срещнах Шри Шри Рави Шанкар. And how he's worked with me to grow. И как той работи с мен, за да израсна. I wish I could tell you I was the perfect student. Много бих искал да ви кажа, че съм бил идеалният ученик.
проповедник. But I definitely was. Но със сигурност не бях такъв. I had many challenges on the path. Имах много предизвикателства на пътеката. I was more of a difficult student. Бях труден ученик, бих казал. And through his love and his compassion and his wisdom, he really transformed me. Неговата любов и състрадание, той наистина ме трансформира. And I think many people have a concept in their mind about teachers who come from India. Имат някаква концепция за учителите, които идват от Индия. As soon as you hear the word guru, you have a concept in your mind. Имаш някаква концепция в ума си. Oh yeah, I know what that's all. Да, знам какво е това. But most people don't know what it's all about. Но повечето хора не знаят какво е това. And I've been fortunate that I've spent a lot of time with Shri. Имах щастие да прекарам много време с Шри Шри. And I wanted to share what that experience would be. Исках да споделя какво е това преживяване. Това преживяване е лично с него. А как го открихте? Как успяхте да се намерите в пространството? A friend of mine told me about Shri Shri and that he was coming to the United States. Ми каза за Шри Шри, че той ще идва в Штатите. And soon as I heard about him, в който чух за него, that he was teaching people about meditation, на хората как да медитират, and how to handle your own mind and emotions. И как да се справят с умовете си и с емоциите си. Instantly I knew that was for me. Мигновено знаеш, че това е за мен. And I took the Art of Living course. И изкарах курс изкуството да живееш. And I learned this amazingly powerful breathing technique. Мощна дихателна техника, called Sudarshan Kriya. Наречена Sudarshan Kriya. And it just transformed my life. И тя просто трансформира живота ми. There was so much energy flowing through my body when I did this. Толкова много енергия, която течеше в тялото ми, когато го направих. Hot and cold at the same time. И се чувствах студен и топъл едновременно. And there was release of old emotions. Имаше освобождаване на стари емоции. But when the technique was over, I was in the deepest state of meditation. Дълбоката медитация. My mind was completely still. Умът ми беше напълно спокоен. I felt like I was floating. Сякаш се носех. And the beauty of the technique is that by practicing it regularly, you can repeat that experience. И красивото на тази техника е, че когато я практикуваш редовно, можеш да преживееш това преживяване отново. Кои са най-красивите ви преживявания, които имате извън работата, извън психологията, духовното усъвършенстване? Какво правите? Most beautiful things you do in your personal life besides the spiritual thing. I talk to people like you. Говоря с хора като теб. Това ли е най-голямото богатство? Разкоша на човешкото общуване, както е казва Екзюпери. The treasure of the human communication, as Екзюпери has said. Absolutely. Абсолютно. Not only just interacting with people. Не само комуникацията с хората. But enjoying the differences in people. Да се радваме, наслаждаваме на разликите, различията в хората. You know, people are very different. Хората са много различни. We all have our own little personalities. Всички имаме своите личности. And in the past, I would say I was always trying to change people. Бих казал, че се опитвах да променям хората. And I would always see the challenges and the difficulties in people. И винаги виждах трудните неща в хората, предизвикателствата от тях. Now I don't see that. Сега не ги виждам. Now I'd say I'd see more just the beauty of each person. Сега бих казал, че виждам повече красота в хората. The uniqueness of each person. Уникалността в човека. And there's much more enjoyment of that whole process. Има много повече наслаждение в това. So I think human interaction is just what it's all about. Човешката комуникация, това е всичко. To really love a woman, to understand her, you gotta know her deep inside. Hear every thought, see every dream, and give her wings when she wants to fly. Then when you find yourself lying helpless in her arms, you know you really love a woman. When you love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman,
Нощен хоризонт. Продължаваме с бурните ритми, само че в една друга посока, испанска. Огнената фламенко танцьорка, Мерседес и Кралски квартет са цветовете на испанската пролет в България. Испанска пролет, така именно е наречена културната програма, подготвена за България от Испанското посолство у нас. Тя беше представена лично от посланика, негово превъзходителство, Дон Хосе Луис Тапия, господин Луис Кановас, неговият заместник, който отговаря за програмата, госпожа Селия Арана, занимаваща се с образователната част, госпожа Руса Моро, която ръководи института Сервантес. Навсякъде по света, по време на криза, се режат първо средствата за култура. Не крия, бюджетът ни е скромен, но пък с въображение и идеи може да се постигнат хубави и стойностни неща и с по-малко пари. Това каза посланник Тапия. Според него интересът към испанската култура е двупосочен и българите се интересуват от нея, а и самите испанци имат амбиции да я представят у нас. Наскоро е излязла класация с най-уважаваните по света продукти с запазена марка Испания. Много от тях са оказали от областта на културата. Испанците ще бъдат домакини на над 15 културни събития в рамките на 4 месеца до края на юни.
част от тях вече бяха оценени от публиката. С огромен успех преди дни в Националния дворец на културата гостува балета на Испания. Малко преди това в надпис бе показан цикъл филм на Карлос Саура. Амбицията ни е да отведем нашите културни посланици извън София. Затова са предвидени гостувания в Пловдив, Варна, Благоевград, очерта географските рамки на Испанската пролет господин Кановас. Той обеща, че пролета няма да свърши през юни. За есен ще се подготви нов цикъл от културни изкушения. Към акцентите, които можем да очакваме към момента на 24 април до 28 започва Международният фестивал на училищния театър на испански език. Едно събитие бързо набрало популярност. Изложбата Ателията на графика на Миро ще гостува в Националната художествена галерия от 15 май. Рядка среща с изкуството на художника, признан за духовен баща на съвременния авангард, един от значимите представители на абстрактното и сюрреалистичното направление в изкуството на 20 век. А варненци, те ще се радват на фантастичния фламенко спектакъл, който могат да очакват от танцорката Мерседес Руис, наричана Огнената, на 29 май. Постановката от 2012 година и синтезира в една бурна емоция цялото нейно усещане за фламенкото. Всички, които ще дойдат на концерта ни във Варна, ще видите едно много лично фламенко шоу, което направихме по модерен начин, но с уважение към традицията, обръща се лично Руис към своята българска публика. Седмицата на испанското и еберийското кино, вече 21-ва поред, ще започне на 11 юни в кино Люмиер. Сред всички други културни събития и има и една закачка – турнир по голф. Всичко това, разбира се, предопределя въпроса – какъв е интересът на българина, кой е акцента, който той поставя. Въпрос, на който получихме отговор лично от заместник посланика Луис Кановас в специално интервю за Нощен хоризонт. Bueno, nosotros sabemos que el flamenco, por ejemplo, es una apuesta segura. Например, ние знаем, че фламенкото е нещо сигурно, което винаги привлича вниманието. Como el público búlgaro ya va teniendo un cierto conocimiento del flamenco, esto nos obliga a traer un flamenco de mucha calidad. И тъй като българската публика вече познава фламенкото и има своите изисквания, това ни задължава фламенкото, което предлагаме, да бъде от най-високо качество. Lo hemos hecho con el Ballet Nacional, lo hicimos el año pasado con Arcángel. Така го направихме с националния балет Арканхел миналата година. Pero claro, sería muy cómodo por nuestra parte limitarnos al flamenco, sería lo fácil. Но разбира се, би било много удобно да се ограничим само с фламенкото, това е най-лесното и най-удобното за нас. Nosotros tenemos la obligación de trasladar al público búlgaro, que es un público experto en esta materia. Така че ние имаме задължението да представим на българската публика, тя вече е добър познавач на този род изкуство. Que a pesar de las excelencias locales en España también hay grandes artistas en todo lo que significa la música clásica. В Испания искаме да представим това добро, което ние имаме в класическата музика, независимо че България също е родина на много качествени музиканти и изпълнители на класическа музика. Sabemos que se aprecia mucho el cine porque todos los años conseguimos llenar el pequeño NDK con el festival. Също така киното знаем, че много се цени, всяка година ние винаги пълним зала Люмиер в НДК. Y luego sabemos que hay un público que es una minoría, pero que también necesita ser atendida, que está muy interesada en la literatura, en la historia, incluso en el pensamiento español. И също така знаем, че има друга част от публиката, от интелектуалците, които може да са малко, но те също проявяват интерес към испанската литература, история и философска мисъл. И todos los años hay que prestar atención al mercado del futuro, que son los niños y los jóvenes. И разбира се, всяка година трябва да обръщаме внимание на това, което ще бъде бъдещият културен пазар на децата и на младежите. Cada año hacemos cosas. Y ya para terminar, en lo que se refiere a las exposiciones. И накрая, за да приключа, да ви кажа онова, което се отнася до изложбите. Teniendo en cuenta nuestras limitaciones. И като се имат предвид нашите ограничения.
отношения. Sabemos que hay que traer grandes nombres que son conocidos. Знаем, че трябва да се представят големите имена, те са познатите. Que son siempre los mismos, son Miró, son Picasso. Знаем, че това са Миро, това са Пикасо, като че ли все едни и същи. Pero aprovechando esa hendidura, queremos traer a nombres no tan conocidos, de fotógrafos, de pintores, de escultores, como hicimos el año pasado, para que la gente los conozca. Y nuestra experiencia, y tuvimos la ocasión de verlo con la exposición de escultura vasca contemporánea en diciembre de 2013 en la Moderna Galería, es que cuando la gente va, se sorprende y se da cuenta de que hay otras cosas más allá de Miró, de Picasso. Така че ние се опитваме да използваме този пробив, който вече направим, и да представим имена, които са фотографи, които са скулптори, живописци, може би не толкова познати, както направихме миналата година със съвременната баска скулптура. Ние представихме в галерния Индустриална и видяхме, че наистина има хора, които се изненадват, и има с какво ние да изненадаме хората, т.е. да не бъдат само Миро и да не бъдат само Пикасо, а много по-широк поглед. Изкушавам се само да ви попитам и това, като заместник посланник с дългогодишен опит, познаваш културата на България, какво е впечатлението ви за нея? Кое е онова, което за вас представлява интерес? Yo siento mucho que en un país con tanta afición por el teatro, por ejemplo, no ser capaz de entenderlo y de poder disfrutarlo. Аз много съжалявам за това, че наистина бил съм на много културни представления, но не мога да бъда на всички, които желая, защото аз не знам езика и не мога да ги разбирам. Luego hay una cosa de la cultura tradicional búlgara que a mí es la que más me ha gustado en estos 4 años que he pasado aquí, que son los monasterios. Манастирите е другото нещо, което много ми харесва от българската традиционна култура и което добре познавам. No solo los monasterios en sí, sino todo lo que va asociado a los monasterios, a las celebraciones populares. Тоест не само манастирите, всичко това, което е свързано с тях, народните традиции, вярванията на хората. Y luego es que el problema es que no sé cómo se llama, pero yo soy adicto a unos músicos de jazz antiguo que hay en la calle Sar Samuel, en una pequeña tabernita. И след това да ви кажа, не знам точно как се наричат, но на Цар Самуил има едно малко заведение и там има един оркестър джаз. Аз съм изцяло пристрастен към тяхната музика. Ese es un sitio que me descubrió mi buen amigo Jackie Wagenstein. Me llevó allí hace mucho tiempo y desde entonces he vuelto muchas otras veces con o sin él. Jackie Wagenstein ми показа това място и след това аз много често съм бил там, се връщал с тях или без тях, но аз много често го посещавам. И por supuesto, ya que hablamos de él, me han encantado los libros de Ángel Wagenstein, sus películas y su sentido del humor búlgaro-judío. И разбира се, тъй като вече засегнахме тази тема, наистина очарован съм от книгите на Ангел Вагенщайн, от филмите, от всичко онова и от неговия много специфичен хумор на български евреин. След хиляди години съм, започваме от начало. Аз пак ти сънувам,
чуден. Прегърни ме, може да боли дълго. Тебе мога да сънувам. Целуни ме, даже да горчи, само твоите усти аз шатувам. Прегърни ме, може да боли дълго. Тебе мога да сънувам. Целуни ме, даже да горчи, само твоите усти аз шатувам. Изтравнените на България с Румен Стоичков. Здравей, Румене. Здравей, радвам се, че съм тук при теб. И аз също, още повече, след като в ръцете ми е новата ти книга, тази, която беше така дълго очаквана, защото за мен специално е много ценна и много скъпа. В нея забелязвам, че разказваш много ценни неща за историята на България. Те са късчета от историята на България, ако трябва по-точно да я анализирам. Но всяко едно късче
си е една частица от цялата ни история, защото аз тук съм събрал, освен размисли за настоящето на тези малки населени места, които изпълват страниците на тази книга, така и разказаните пред репортерския ми касетофон предания, легенди, хипотези за произход на името, интересни неща, суеверия, някакви празници, обичаи. Всичко, каквото съм могъл да оцеля, образно казано, из тези баири, из тръмнините на България. Знаеш ли защо я кръстих така? Защо? Защото някъде във времето установих, че навсякъде, където е високо, живота е по-труден, по-трудно се стига, хората са някакси по-други, по-калени, по-мъдри, по-склонни да се борят с несгодите на живота, по някой път по-успешно, по някой път по-неуспешно. Всеки един от тях е съхранил нещо, което са му разказали дедите му, бабите му, майките, бащите. Това са наименуванията на баирите, на връхчетата, на местностите, на оброчищата, на параклисите, докато някъде долу в ниското това го няма. Затова ми е интересно да се катеря някъде нагоре. Освен това, ти знаеш, по високите места са църквите, параклисите, калетата, стръжевите кули. Лично аз харесвам тази част и Тракия, Странджа и Родопите. Как се правеше съединение, така се казва една от главите? Какво се разказва там? Това е репортаж за град съединение, който не се намира из тръмнините на България. Това си помислих и аз, че е за него. Тракия, да. В равна Тракия. Аз бях там преди, може би, 4-5 години, вече не помня, пък и това едва ли има толкова голямо значение. Но мен ми беше много интересно да попадна там, защото винаги съм го свързвал с една важна дата от българската история, с съединението. И съм се чудил как ли изглежда този град, какви ли хора го населяват, какво мога да открия и да намеря. Може би не би било хубаво да ти разкажа всички дивотии, на които се натъкнах, защото аз също някои съм била там, има, и знам, да. Има и укори да към едно или друго, което съм видял. За това наистина видях. Свещено място за историята на България. Но се натъкнах на нашенски си неразбори, които съм разказал в този репортаж. Какви всъщност са космическите загадки в Асеновград? Това също ми направи впечатление. За булките много хубаво си го заглавил. Асеновград предлага черкви, булки и космически загадки. На какво си се натъкнал там? Виж, всички тези заглавия не съм ги измислил аз. Измислени са от редакторите и колегите журналисти в вестниците и списанията, в които аз съм поместил, защото почти всички материали са публикации. В този смисъл на мен ми е било винаги много любопитно и забавно какво ли заглавия ще измислят върху моите текстове. Оказва се, че са много бомбастични понякога, много привлекателни, много особени и провокативни. Аз самия дори си мисля, че не бих могъл да измисля толкова хубави заглавия и затова съм благодарен на тези хора. Не мога да ти кажа, че има нещо космическо, но страницата изглежда космическа. Първата страница, защото там е Асеновата крепост на корицата отпред. И както виждаш, е обгърната и от особени цветове, и от тези линии, да, и сиянието е такова, и линиите са ефир. Радио ефир, който работи между нас, всички, които сме свързани в едно. И всичките тези космични места, до които си се докоснал, има ли наистина незабравими такива срещи и мигове, които остават в съзнанието? Ти ето тук сега прочетах на гърба на изданието за тази твоя награда, специалната награда на журито от медийния фестивал в Албена за репортаж от психиатричната болница в село Пастър. Разказал си ми много за този случай преди години. Има ли и такива мигове, които са незабравими? Не, за социални домове не съм разказвал, но честно казано си мисля, че всичко е незабравимо, защото когато отида някъде в непознато място, първо за мен това е едно откриване на нещо, което трябва да се види, което не съм виждал. Аз съм един любопитен и любознателен човек, който е завършил втора специалност история. Историята ми е на сърце. И тези хора, които срещам, са ми интересни и приятни. Мога дори вече да направя своеобразен труд, свързан с българската народопсихология. Хората са различни във всеки един регион. Но навсякъде, където попадна, след това, като се сещам, тъй като аз и снимам, и правя записи, дешифрирам, ти знаеш, че зад всеки един репортаж се крие един огромен труд, тъй като аз най-напред свалям текстовете, слушам записите,
След това си играя с текстовете, за да направя репортаж за радиото. След това си играя с по-голямата част от всички тези текстове, за да направя репортаж за книга или за вестник и списание. В този смисъл се оказа, че аз срещам всяко едно селище, в което съм попадал по, може би, 7-8 пъти. Надявам се, че добре ме разбираш. 7-8 пъти, защото аз го гледам на снимки, аз го чувам, аз го описвам, аз го анализирам. И все го преживяваш. И го съпреживявам. И в този смисъл се оказа, че всяко едно от тези места, на които съм бил, ми е на сърце. Аз ги обичам тези места. Дори установих преди години, че се ядосвам на себе си, понеже не съм носил фотоапарат в една или друга психиатрична болница, в едно или друго затънтено място или дом за възрастни хора. И започнах да повтарям. Ходих на няколко места, в случая там в Пастра, аз повторих. След примерно 10 години аз отново се озовах там с идеята да снимам. Защото още тогава имах преди 10 години намерението да направя книга и мислейки си как ще създам тази книга, установих, че за много от разказите, които нося в ума си, в сърцето си, аз нямам снимки. И се озовах там, сякаш Господ ме прати и ме възнагради за това усилие, защото това беше първата ми награда, която съм получил като журналист. 2005 година, репортажа от 2004, излъчен по радиото, и аз там, отивайки да правя снимки, направих един изключително труден запис. Около един час скандърдисвах директора на тази психиатрична болница. Много ми беше трудно да го уговоря. Той изпитваше някаква неприязън към колегията. Бяха го изментили, така да използвам тази дума, няколко пъти. Беше много ядосан на някакви публикации. Аз му обяснявах около един час как не съм страшен и че аз не мога да принача неговите думи, тъй като съм радиожурналист. Обясних му всичките разлики между журналистиката в телевизията, радиото, вестниците, списанията. Най-накрая той склони и може би съдбата ме възнагради за всичките тези усилия там тогава. Разбира се, такива неща не съм разказал в тази книга. Тази книга съдържа 75 репортажа само за по-малки населени места, градчета, селца и 13 манастира. Може с много цветни снимки. Една следваща книга ще бъде посветена вече и на психиката, на хората, които срещаш. Тяхния начин на живот, светоусещане, защото след всичките тези срещи, иска не иска, човек става малко или много психолог и може да предаде битието на българина такова, каквото е събрано като една мозайка. Аз съм се родил психолог, ако искаш да знаеш. На мен не ми е трудно да разгадая един или друг, който срещам по пътя си. Оцелвам безпогрешно кого да запиша. Може би предизвикам някакво доверие, не знам. Или пък не представлявам някаква заплаха и успокоявам хората. В този смисъл, сигурно съм един щастлив човек, защото успявам. Не знам каква ще бъде следващата ми книга. По някой път си мисля, че ще продължа да пиша такива репортажи. От време на време, мислейки си, решавам, че имам достатъчно много в архивите си и в главата си неща, които трябва да разкажа, защото са свързани с някакви събития в България, по-интересни, по-маловажни или много важни. Не знам, всичко имам. Да поканим нашите слушатели. Премиерата на Из стръмнините на България в понеделник от 18 часа в столичната библиотека на площад Славейков. Добре са дошли, който иска да заповяда. Там ще бъдат изложени, разбира се, и двете ми книги, и новата, и старата, която се казва Преди забравата. Ще се радвам на всеки, който дойде. Румен Стоичков. Thank you.
вижда сякаш как аз съм тук, но не съм как тръгна съм. А ти говориш с мяка. Чукам на вратата на камъка. Аз съм, пусни ме. Искам да влезна в твоята вътрешност, да се огледам наоколо, да те поема като дъх. Иди си, казва камък. Аз съм плътно затворен, дори разбити на части ще бъдем плътно затворени. Дори стрити на пясък никого не ще пуснем. Чукам на вратата на камъка. Аз съм, пусни ме. Идвам с чисто любопитство. Живота за него е единствен шанс. Имам намерение да се разходя през твоя замък, а после да посетя още и листа и капка вода. Малко време имам за това. Моята смъртност би трябвало да те трогне. Аз съм от камък, казва камък. И по необходимост трябва да съм сериозен. Отивай си. Нямам мускули за смях. Чукам на вратата на камък. Аз съм, пусни ме. Чула съм, че има големи пусти зали в твоя замък. Искам да ги видя, искам да се докосна до теб. Големи и пусти зали, казва той. Можеш да ме познаеш, но никога не ще ме узнаеш. С цялата повърхност се обръщам към теб, а с цялата си вътрешност лежа обърнат. Чукам на вратата на камък. Аз съм, пусни ме. Не търся в теб приют завинаги. Не съм нещастна, не съм бездомна. Моят свят си заслужава. Искам просто да зърна онова, което е. Няма да влезнеш, казва камък.
Липсват и чувства за участ, дори поглед изострен до всевиждащ. За нищо няма да ти послужи без чувство за участие. Няма да влезнеш, едва имаш намерение за това чувство, едва зародиш само въображение. Чукам на вратата на камък. Аз съм, пусни ме. Не мога да чакам 2000 века, за да влезна по твоята стряха. Ако не ми вярваш, казва камъка, обърни се към листа, ще ти каже същото, което и аз. Към капката вода ще каже както листа. Накрая запитай коса му от собствената си глава. Смях ме напушва, смях, огромен смях, който да се смее на умея. Чукам на вратата на камъка. Аз съм, пусни ме. Нямам врата, казва камъка. С това брилянтно стихотворение на Вислава Шимборска приключва и днешното издание на Нощен хоризонт. На тази невероятна полска поетеса, есеистка и преводачка, която през 96-та година получава Нобелова награда за литература и за която смятаме да ви разкажем в следващото ни издание. Тук обаче слагаме точка на днешното издание на Нощен хоризонт на 5 април с Димитър Хаджилиев, Радослава Топалова и Станислава Пирчева. До чуване! Horizonte.